Сега ще ви покажа Карадире как се слиза и колко е труден пътя и какво човек се причинява. Искам да ви кажа, че коловозите са по 40, 30, 40, 50 см, ако влезеш в тях. Хайде операторчето, аз да мога да държа волана с две ръце. Като ти казвам, ще натискаш пауза. Пауза. Внимателно се кара. Така. Ето виждате коловозите тук от страни. Разминаванията са трудни. Но който иска спокойствие, върви. Така операторчето да покажем. Голямо надолнище. Почти офроуд. В миналото се чудех как хората, за да